Добър ден на всички. Благодаря ви, че присъствате тук за първата трибунка в 44-то Народно събрание, което ние като най-голямата опозиционна партия така представяме на вашето внимание. Ще представим някои инициативи на парламентарната група. Първата е закона за допълнение на кодекса за социално осигуряване. Ние като една последователна партия в момента и опозиция, това, което сме обещали на тези 1 милион български граждани, които гласуваха за нас, предлагаме и конкретните стъпки как това да бъде реализирано. Става въпрос, уважаеми дами и господа, за преизчисляването на всички пенсии от 1 юли тази година на база средният осигурителен доход за 2013 година. Считаме, че това е една справедливост, която ние устояхме по време на предизборната кампания и по този начин ще намалим различията между така наречените стари пенсии и новоотпуснатите пенсии, защото разликата за една и съща, за един и същи осигурителен стаж наистина е огромна. Последното подобно преизчисляване се е случило през далечната 2008 година, когато БСП отново е била първа политическа сила. Сега ние искаме отново да върнем тази справедливост, като на база преизчисляването на 2013 година се преизчислят абсолютно всички пенсии. Считаме, че това е истинската мярка, която ще подпомогне именно най-възрастните хора, хора, които са строили тази държава, хора, които живеят в едно изключително унизително положение, нямат достатъчен доход да покриват месечните си нужди. И затова считаме, че с тази наша законодателна инициатива ние ще възвърнем тази справедливост. Също така искам да подчертая, че за първи път ние имаме един доста изключително важен подход при представянето на законодателните инициативи, а именно ние предлагаме и предварителна оценка на въздействието в 4 сфери. Първо, основания за законодателна инициатива, второ, заинтересовани групи, трето, анализ на разходи и ползи, четвърто, административна тежест и структурни промени и, значи, 5 са секторите, в които правим оценка на въздействието и въздействие върху нормативната уредба. Считаме, че това е новият модерен начин и призваваме всички политически сили, именно по този начин, когато представят своите законодателни инициативи, да правят и предварителна оценка на въздействието. Но пак казвам, за нас е изключително важно именно тази мярка да бъде приета, защото не е необходимо единствено и само за тези хора, които получават минимална пенсия за осигурителен стаж, да има увеличаване. Трябва да има преизчисляване на абсолютно всички пенсии. Това да бъде базата 2013 година, така че наистина да се намали тази разлика, която е една огромна несправедливост за тези хора, които са пенсионирали по-рано, отколкото тези, които са се пенсионирани в последните години. Това, което искаме да предложим, следващата законодателна инициатива ще представи Жельо Бойчев. Продължение на ангажиментите, които БСП пое, първото решение, което внасяме в Народното събрание, е решението, с което искаме възнагражденията на народните представители в 44-то Народно събрание да бъдат замразени към база месец декември 2016 година. Свидетели сме, че управляващото мнозинство на ГЕРБ и Обединени патриоти обещава евентуално увеличение на доходите на българските граждани към края на мандата. Считаме за крайно неприемливо възнагражденията на народните представители за сметка на това да се актуализират на всеки 3 месеца. Най-малкото, което може да направим, е с личен пример, да изразим съпричастност към огромното множество от български граждани, които живеят под прага или около прага на бедността в страната. Благодаря. Един въпрос от Лъчезар Флагман. С колко процента ще се повишат пенсиите според вашето предложение и колко ще струва на бюджета? Пенсиите ще се увеличат различно, в зависимост от годината на пенсиониране на конкретните граждани. За някои пенсии, които са преди 2000-та година, знаете, преди тази реформа, която изяде голяма част от покупателната способност на българските граждани, една дясна реформа, която е изключително несправедлива. За тях увеличението се очаква
да бъде около 20%. Тези, които са след 2000-та година, разбира се, увеличението ще бъде много по-малко, а за тези, които са пенсионирани пък през последните години, ще бъде най-малко. Но ако се пречислят и се предприеме това наше, се приеме това наше предложение за пречисляване на пенсиите от 1 юли на база осигурителен доход 2013 година, това ще струва 600 милиона лева. За тази година. Иначе за една година това струва 800, приблизително 800-810 милиона лева. Омбудсманът току-що внесе, т.е. представител ВОС-то промени в кодекса за труда по една тема, за която вие искахте анкетна комисия, неплащането на заплати. Това обезмисля ли въпросната анкетна комисия и вие ще поемете ли ангажимент да внесете тези законопроекти? Благодаря ви за въпроса. Да, ние се запознахме с инициативата на КНСБ и омбудсмана Майя Манолова. Не само, че няма обезмисля, а напротив, точно това е идеята на тази анкетна комисия, да се занимае с тези сложни законопроекти, да осигури паритет, надпартийност, защото често говорим за надпартийност в международен план, но имаме нужда от някои решения, които също са надпартийни, каквото е дохода и справедливостта при заплащането на хората. Така че приветстваме тази инициатива и мислиме не само, че не обезмисля комисията. Точно този тип инициативи и дебати изискват специално внимание и специална комисия. Нека комисията да ги разгледа тези законопроекти и да ги внесем, защото не те са законопроекти, за които се говорят от дълго време и заслужава да бъдат разгледани от Народното събрание. Може ли по друга тема да ви моля за коментар относно твърденията на издателя на вестник Сега, Сашо Дончев, че е бил предупреден от главния прокурор за неговото неприемливо поведение по повод подкрепата му за Да, България? Аз не знам, нямаме коментар. Нямаме коментар, не сме запознати с темата. Благодаря.